Славете Господа, защото е благ, защото милостта му трае до века. Славете Бога на боговете, защото милостта му трае до века. Славете Господа на господарите, защото милостта му трае до века. Който един върши велики чудеса, защото милостта му трае до века. Който с мъдрост направи небесата, защото милостта му трае до века. Който простря земята върху водите, защото милостта му трае до века. Който направи големи светила, защото милостта му трае до века. Слънцето, за да владее деня, защото милостта му трае до века. Луната и звездите, за да владеят нощта, защото милостта му трае до века. Който порази египтяните в първородните им, защото милостта му трае до века. И изведе Израел и сред тях, защото милостта му трае до века. С мощна ръка и с издигната мишца, защото милостта му трае до века. Който раздели Червеното море на две части, защото милостта му трае до века. И преведе Израел през него, защото милостта му трае до века. Който повали фараона и множеството му в Червеното море, защото милостта му трае до века. Който преведе народа си през пустинята, защото милостта му трае до века. Който порази велики царе, защото милостта му трае до века. И изби прочути царе, защото милостта му трае до века. Аморейският цар Сион, защото милостта му трае до века. И Васанският цар Ок, защото милостта му трае до века. И даде земята им в наследство, защото милостта му трае до века. В наследство на слугата си Израел, защото милостта му трае до века. Който си спомни за нас в унижението ни, защото милостта му трае до века. И ни избави от противниците ни, защото милостта му трае до века. Който дава храна на всяка твар, защото милостта му трае до века. Славете небесния Бог, защото милостта му трае до века. При реките на Вавилон, там седнахме, да, плакахме, когато си спомняхме за Сион. На върбите сред него окачихме арфите си, защото там онези, които ни бяха пленили, поискаха от нас да пеем думи, и онези, които ни бяха опустошили, поискаха веселие, като ни казаха: «Попейте ни от сионските песни». Как да пеем песента Господня в чужда земя? Ако те забравя, Ерусалиме, нека забрави десницата ми изкуството си, нека се залепи езикът ми за непцето ми, ако не те помня, ако не предпочта Ерусалим като най-голямото си веселие. Помни, Господи, това, което сториха едомците в деня на разорението на Ерусалим, когато казваха: «Разрушете, разрушете го до основите му». Дъще Вавилонска, която ще бъдеш опустошена, блазена онзи, който ти въздаде за всичко, което си ни сторила, блазена онзи, който хване и разбие у камък малките ти деца. Давидов псалом. Ще те славя от все сърце, ще ти пея хваления пред боговете, ще ти се поклоня пред святия твой храм и ще славя твоето име за милосърдието ти и за верността ти, защото си възвеличил думата си повече от цялото си име. В деня, когато извиках, ти ме послуша, ободрил си ме със сила в душата ми. Ще те прославят, Господи, всички земни царе, когато чуят думите на твоите уста. Да, ще възпяват пътищата Господни, че голяма е славата Господня, защото, ако и да е възвишен Господ, пак гледа към смирение, а високоумния познава отдалеч. Даже ако премина през утеснение, ти ще ме съживиш, ще простреш ръката си против гнева на неприятелите ми и десницата ти ще ме избави. Господ ще извърши това, което е потребно за мен. Господи, понеже милостта ти трае до века, не оставяй делата на своите ръце. За първия певец Давидов псалом. Господи, опитал си ме и се ме познал. Ти познаваш сядането ми и ставането ми, разбираш помислите ми отдалеч, издирваш ходенето ми и лягането ми и знаеш всичките ми пътища, защото преди думата да е още на езика ми, ето, Господи, ти я знаеш цялата. Ти си пред мен и зад мен и си сложил върху мен ръката си. Това знание е пречудно за мен. Високо е, не мога да го стигна. Къде да отида от твоя дух?
или от присъствието ти къде да побегна? Ако възляза на небето, ти си там, ако си постеля в преизподнята, и там си ти, ако взема крилата на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката ти, и твоята десница ще ме държи. Ако кажа, поне тъмнината ще ме покрие, и светлината около мен ще стане на нощ, той самата тъмнина не скрива нищо от теб, а нощта свети като ден. За теб тъмнината и светлината са безразлични, защото ти си създал чреслата ми, обвил си ме в утробата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чудно съм направен. Чудни са твоите дела, и душата ми добре знае това. Костите ми не се укриха от теб, когато в тайна бях изграждан, и в дълбочините на земята ми бе давана разнообразната ми форма. Твоите очи видяха необразуваното ми вещество, и в твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. И колко скъпоценни за мен са тези твои помисли, Боже, колко голям е броят им. Ако бих поискал да ги изброя, те са по-многобройни от пясъка. Събуждам ли се, още съм с теб. Непременно ще поразиш нечестивите, Боже. И така, отдалечете се от мен, кръвожадни мъже, защото говорят против теб нечестиво, и враговете ти се надигат против теб заради суета. Не мраза ли, Господи, онези, които мразят теб, и не се ли гнуся от онези, които се надигат против теб? Със съвършена омраза ги мразя, за неприятели ги смятам. Изпитай ме, Боже, и познай сърцето ми, опитай ме и разбери мислите ми, и виж дали има в мен оскърбителен път, и ме води по вечния път. За първия певец Давидов псалом. Избави ме, Господи, от нечестивия човек, опази ме от насилници, които измислят зло в сърцето си и всеки ден предизвикват боеве, изострят езика си като на змия, а спидова отрова има под устните им. Опази ме, Господи, от ръцете на нечестивия, защити ме от насилници, които се наговориха да ме направят да падна. Горделивите скроиха клопка за мен, и с въжета разпънаха мрежи край пътя, поставиха примки за мен. Казах на Господа: Ти си мой Бог, послушай, Господи, гласа на молбите ми. Господи Боже, силни мой Спасителю, Ти си покрил главата ми в ден на бой. Господи, не удовлетворявай желанията на нечестивия, не оставяй да успее злият му замисъл, да не би да се надигат. Нечестието на собствените им устни нека покрие главата на онези, които ме обкръжават. Разпалени въглища нека паднат върху тях, нека бъдат хвърлени в огън, в дълбоки води, за да не станат вече. Злоязичен човек няма да се утвърди на земята. Злото ще преследва насилника човек, докато го погуби. Зная, че Господ ще защити делото на угнетения и правото на бедните. Наистина, праведните ще славят името ти, правдивите ще обитават пред лицето ти. Човек, който често е изобличаван, закоравява врата си, внезапно ще бъде съкрушен, и то без поправление. Когато праведните са на власт, народът се радва, но когато нечестивият началства, народът въздиша. Който обича мъдростта, радва баща си, а който дружи с блудници, разпилява имота му. Чрез правосъдие царят утвърждава земята си, а който лъмти за подкупи и подаръци, я съсипва. Човек, който ласкае ближния си, опъва мрежа под стъпките му. В беззаконието на лошия човек има примка, а праведният пее и се радва. Праведният вниква в съдебните дела на бедните, нечестивият няма даже разум, за да ги изследва. Присмивателите палят града, а мъдрият усмирява гнева. Ако мъдър човек има спор с безумен, той се разярява, смее се и няма спокойствие. Кръвожадните мъже мразят непорочния, но праведните се грижат за живота му. Безумният излива целия си гняв, а мъдрият го задържа и укротява. Ако управителят слуша лъжливи думи, то всичките му слуги стават нечестиви. Сиромах и притеснител се срещат. Господ просвещава очите на всички тях. Когато цар съди вярно сиромасите, престолът му ще бъде утвърден завинаги.
тоягата и изобличението дават мъдрост, а пренебрегнатото дете засрамва майка си. Когато нечестивите са на власт, беззаконието се умножава, но праведните ще видят падането им. Наказвай сина си, и той ще те успокои. Да, ще даде наслада на душата ти. Където няма пророческо видение, народът се разюздава, а който пази закона, е блажен. Слугата не се поправя с думи, защото при все, че разбира, не обръща внимание. Видял ли си човек прибързан в работите си? Има повече надежда за безумния, отколкото за него. Ако някой глези слугата си от детинство, най-накрая той ще му стане като син. Гневлив човек възбужда препирни, изприхав човек беззаконства много. Гордостта на човека ще го смири, а смирението ще придобие чест. Който е съдружник с крадец, мрази душата си. Той слуша заклеването, а не издава. Страхът от човека слага примка, а който уповава на Господа, ще бъде поставен на високо. Мнозина търсят благоволението на управителя, но съдбата на човека е от Господа. Несправедлив човек е мерзост за праведните, и който ходи в прав път е мерзост за нечестивите. Давидов псалом. Господи, викам към теб, побързай да дойдеш при мен. Послушай гласа ми, когато викам към теб. Молитвата ми нека възлезе пред теб като тамян. Повдигането на ръцете ми нека бъде като вечерна жертва. Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устните ми, да не наклониш сърцето ми към каквото и да е лошо нещо, за да върша нечестиви дела с хора, които беззаконстват, и не ме оставай да ям от вкусните им ястия. Нека ме удари праведният, това ще ми бъде благост, и нека ми изобличава, това ще бъде миро на главата ми. Главата ми нека не се откаже от него, защото още и сред злобата им аз ще се моля. Когато началниците им бъдат хвърлени по скалите, те ще чуят думите ми, защото са сладки. Костите ни са разпръснати при устието на гроба, както когато някой оре и цепи земята. Понеже очите ми са обърнати към теб, Господи Йехова, понеже на теб уповавам, не съсипвай живота ми. Опази ме от клопката, която ми поставиха, и от примките на беззаконниците. Нека паднат нечестивите в собствените си мрежи, докато аз премина невредим. Давидово поучение. Молитва, когато беше в пещерата. С гласа си викам към Господа, с гласа си на Господа се моля. Изливам пред Него плача си, скръпта си изявявам пред Него. Когато духът ми изнемогваше в мен, тогава Ти знаеше пътя ми. Примка скроиха за мен на пътя, по който ходех. Погледни надясно ми и виж, че никой не иска да знае за мен. Избавление няма вече за мен. Никой не се грижи за живота ми. Към Теб, Господи, извиках. Казах, Ти си мое прибежище, дял мой в земята на живите. Внимавай към вика ми, защото съм много унижен. Избави ме от преследвачите ми, защото са по-силни от мен. Изведи от тъмницата душата ми, за да слави името Ти. Праведните ще се съберат около мен, защото ще постъпва щедро към мен. Давидов псалом. Господи, послушай молитвата ми, дай ухо на молбите ми, отговори ми според верността си и според правдата си, и не влизай в съд със слугата си, защото пред теб няма да се оправдае нито един жив човек, защото неприятелят подгони душата ми, удари у земята живота ми, сложил ме да живея в тъмни места, както онези, които са отдавна умрели, затова духът ми до дъно изнемогва в мен, сърцето ми е съвсем усамотено. Спомням си миналите дни, размишлявам за всички Твои дела, получавам се от творенията на ръцете Ти, протягам ръцете си към Теб, душата ми жадува за Теб, като безводна земя. Скоро ме послушай, Господи, духът ми чезне, не скривай лицето си от мен, да не би да заприличам на онези, които слизат в рова. Дай ми да чуя рано гласа на милосърдието Ти, защото на Теб уповавам. Дай ми да зная пътя, по който трябва да ходя, защото към Теб издигам душата си. Избави ме, Господи, от неприятелите ми. Към Теб прибягвам,
за да ме скриеш. Научи ме да изпълнявам волята ти, защото ти си мой Бог. Благият твой дух нека ме води в земята на правдата. Господи, съживи ме заради името си, според правдата си изведи душата ми от утеснение, и според милосърдието си унищожи неприятелите ми и погуби всички, които притесняват душата ми, защото аз съм твой слуга. Давидов псалом. Благословен да бъде Господ, моята канара, който учи ръцете ми да воюват, пръстите ми да се бият, който ми показва милосърдие, който е моята крепост, високата ми кула и моят избавител, щитът мой и онзи, на когото уповавам, който покорява хората ми под мен. Господи, какво е човек, за да обръщаш внимание на него? Син човешки, за да го зачиташ? Човек прилича на лъх, дните му са като сянка, която преминава. Господи, приклони небесата си и слез, допри се до планините и те ще задимят. Стреляй със светкавица, за да ги разпръснеш. Хвърли стрелите си, за да ги поразиш. Протегни ръката си отгоре, избави ме и ме извади от големи води, от ръката на чужденците, чието уста говорят суета и чиято десница в клетва е десница на лъжа. Боже, с нова песен ще те възпея, с десетострунен псалтир ще пея хваление на теб, който даваш избавление на царете и който спасяваш слугата си Давид от смъртоносен меч. Избави ме и ме изтръгни от ръката на чужденците, чието уста говорят суета и чиято десница в клетва е десница на лъжа. Когато нашите синове в младостта си бъдат като пораснали филизи и нашите дъщери като краегълни камъни, издялани за украшение на дворци, когато житниците ни бъдат пълни, доставящи всякакъв вид храна, и овцете ни се умножават с хиляди и десетки хиляди по полетата ни, когато воловите ни бъдат добре натоварени, когато няма нито нахлуване навътре, нито налитане навън, нито вик по нашите улици, тогава блазен онзи народ, който е в такова състояние, блажен онзи народ, на когото Господ е Бог. Давидово хваление. На еврейски език азбучен псалом. Ще те превъзнасям, Боже мой, царю мой, и ще благославям Твоето име от века и до века. Всеки ден ще те благославям и ще хваля Твоето име от века и до века. Велик е Господ и достоен за хваление, и величието му е неизследимо. Едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказват за Твоето могъщество. Ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни дела. И когато хората говорят за мощта на Твоите страшни дела, то и аз ще разказвам за Твоето величие. Ще разгласяват спомена на Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Благодатен и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Всички Твои творения ще те хвалят, Господи, и Твоите свети ще те благославят, ще говорят за славата на царството ти и ще разказват за Твоето могъщество, за да изявят на човешките синове мощните му дела и славното величие на неговото царство. Твоето царство е вечно и властта ти трае през всички родове. Господ подкрепя всички падащи и изправя всички прегърбени. Очите на всички гледат към теб и ти им даваш храна на време. Отваряш ръката си и удовлетворяваш желанието на всичко живо. Праведен е Господ във всичките си пътища и благодатен във всички свои дела. Господ е близо до всички, които го призовават, до всички, които с истина го призовават. Изпълнява желанието на тези, които се боят от Него. Слуша вика им и ги избавя. Господ пази всички, които го обичат, а ще изтреби всички нечестиви. Устата ми ще изговарят хваление на Господа и всяко творение нека благославя Неговото свято име от сега и до века. Думите на Якеевия син Агур, масовия цар, които той изговори. Изморих се, о Боже, изморих се, о Боже, изтощих се, защото съм по-несмислен от когото и да било човек и нямам човешки разум, понеже не научих мъдрост,
нито имам знание за всесветия. Кой се е възкачил на небето и слязал? Кой е събрал вятъра в шепите си? Кой е вързал водите в дрехата си? Кой е утвърдил всички земни краища? Как е името му и как е името на сина му? Кажи, ако го знаеш. Всяко слово Божие е опитано. Той е щит на тези, които уповават на него. Не прибавяй към неговите думи, да не би да те изобличи и се окажеш лъжец. Две неща моля от теб, не ми ги отказвай преди да умра. Отдалечи от мен измамата и лъжата. Не ми давай нито сиромашия, нито богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би да се преситя и се отрека от теб и да кажа, кой е Господ? Или да не би да осиромашея, за да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. Не одумвай слуга пред господаря му, да не би да те закълне и ти да се окажеш виновен. Има поколение, което кълне баща си и не благославя майка си. Има поколение, което е чисто пред своите си очи, обаче не е измито от нечистотата си. Има поколение, колко високо са очите им и колко са надигнати клепачите им. Има поколение, чието зъби са мечове и челюстта му ножове, за да изпояжда от земята си ромасите и немотните сред хората. Пиявицата има две дъщери, които викат «Дай, дай!». Три неща има, които са ненаситни, дори четири, които не казват «Стига!». Адът и неплодната отроба, земята, която не се насища с вода, и огънят, който не казва «Стига!». Окото, което се присмива на баща си и презира покорност към майка си, гарвани от долината ще го изкълват, и орлови пилци ще го изядат. Три неща има, които са непостижими за мен, дори четири, които не разбирам. Следите на орел по въздуха, следите на змия върху канара, следите на кораб сред морето и следите на мъж при девица. Такъв е пътят и на жена прелюбодейка. Яде, бърше си устата и казва, не съм извършила беззаконие. Поради три неща се тресе земята. Да, поради четири тя не може да търпи. Поради слуга, когато стане цар, и безумен, когато се насити с хляб. Поради омразна жена, когато се омъжи, и слугиня, която измества господарката си. Четири неща има на земята, които са малки, но са извънредно мъдри. Мравките, които не са силен народ, но лете приготвят храната си. Дивите зайци, които са слаб народ, но поставят жилищата си на канара. Скакълците, които нямат цар, но излизат всички по дружини. И гущерът, който може да хванеш в ръка, но пак се среща в царските палати. Три неща има, които вървят величествено, дори четири, които ходят с благородство. Лъвът, който е най-силен от животните и не се спира пред никого, стегнатият през корема кон, козелът и царят, против когото не може да се въстава. Ако си постъпил безумно, като си се надигнал, или ако си намислил зло, сложи ръка на устата си, защото както като се бие мляко, се изважда масло, и като се блъсне носът, потича кръв, така и като се подбужда гняв, произлиза свада. Алилуя! Хвали Господа, душо моя! Ще хваля Господа, докато съм жив! Ще пея хваление на моя Бог, докато съществувам. Не уповавайте на князе, нито на човешки син, в когото няма помощ. Излезе ли духът му, той се връща в земята си. В същия този ден загиват намеренията му. Блажен онзи, чийто помощник е Якововият Бог, чиято надежда е в Господа, неговия Бог, който направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, който пази вярност до века, който извършва правосъдие за огнетените, който дава храна на гладните, Господ развръзва вързаните, Господ отваря очите на слепите, Господ изправя прегърбените, Господ обича праведните, Господ пази чужденците, поддържа сирачето и вдовицата, а пътя на нечестивите преобръща. Господ ще царува до века, Твоят Бог Сионе от род в род. Алилуя!
Хвалете Господа, защото е добро нещо да пеем хваление на нашия Бог, защото е приятно и хвалението е прилично. Господ съгражда Йерусалим, събира Израелевите заточеници, изцелява съкрушените в сърце и превързва скърбите им, изброява броя на звездите, нарича ги всички по име. Велик е нашият Господ и голяма е силата му. Разумът му е безпределен. Господ укрепява кротките, а нечестивите унижава до земята. Пейте на Господа и му благодарете. Пейте хваления с арфа на нашия Бог, който покрива небето с облаци, приготвя дъжд за земята и прави да расте трева по планините, който дава храна на животните и на гарвановите пилета, които пиукат. Не се наслаждава в силата на коня, нито има благоволение в краката на мъжете. Господ има благоволение в онези, които се боят от Него, в онези, които уповават на Неговата милост. Слави Господа, Йерусалиме, хвали Твоя Бог, Сионе, защото Той укрепва лостовете на Твоите порти, благославя синовете Ти сред Теб, установява мир в Твоите предели, насища Те с най-изрядната пшеница, изпраща заповедта Си по земята, Словото Му тича много бързо, дава сняг като вълна, разпръсква сланата като пепел, хвърля леда си като късове, пред мраза му кой може да устои, пак изпраща словото си и ги разтопява, прави вятъра си да духа и водите да текат, възвестява словото си на Яков, наредбите си и законите си на Израел, не е постъпил така с никой друг народ, и те не са познали присъдите му. Алилуя! Алилуя! Хвалете Господа от небесата, хвалете го във височините, хвалете го всички негови ангели, хвалете го всички негови воинства, хвалете го слънце и луна, хвалете го всички светли звезди, хвалете го, вие висши небеса и води, които сте над небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той заповяда и те бяха създадени и ги утвърди от века и до века, като издаде повеление, което няма да премине. Хвалете Господа от земята, вие морски чудовища и всички бездни, огън и град, сняг и пара, бурен вятър, който изпълнява словото му, планини и всички хълмове, плодородни дървета и всички кедри, зверове и всички животни, животни и крилати птици, земни царе и всички племена, князе и всички земни съдии, юноши и девици, старци и младежи, нека хвалят името на Господа, защото само Неговото име е превъзнесено, славата Му е над земята и небето, и Той е възвесил рога на народа Си, славата на всичките Си светии, на израелтяните, народ, който Му е близък. Алилуя! Алилуя! Пейте на Господа нова песен и хвалението Му в събранието на светиите. Нека се весели Израел за Създателя Си, нека се радват Сионовите синове за царя си, нека хвалят името му с хора, стъпанче и арфа, нека му пеят хваления, защото Господ има благоволение към народа си, ще украси кротките с победа, светиите ще тържествуват славно, ще се радват на леглата си, славословия към Бога ще бъдат в устата им и меч остър от двете страни в ръката им, за да отдават възмездие на народите и наказание на племената, за да вържат царете им с вериги и високопоставените им с железни окови, за да извършат на тях написания съд. Тази чест принадлежи на всички негови светии. Алилуя! Алилуя! Хвалете Бога в светилището му, хвалете го в небесния простор, дело на силата му, хвалете го за мощните му дела, хвалете го според голямото му величие, хвалете го с тръбен глас, хвалете го с псалтир и арфа, хвалете го с тъпанче и хора, хвалете го с струнни инструменти и с свирки, хвалете го с високозвучни кимвали, хвалете го с възклицателни кимвали. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! Думите на масовия цар Лемуил, на които го получи майка му. Какво, сине мой, какво, сине на отробата ми и какво, сине на моите оброци? Не давай силата си на жените, нито пътищата си на тези, които погубват царете.
не е за царете Лемуиле, не е за царете да пият вино, нито за князете да кажат, къде е спиртното питие, да не би като се напият, да забравят закона и да не оправдаят огнетяваните. Давайте спиртно питие на онзи, който загива, и вино на огорчения духом, за да пине и да забрави сиромашията си, и да не помни вече окаяността си. Отвари устата си за безгласния, за делото на всички, които загиват. Отваряй устата си, съди справедливо и раздавай правосъдие на сиромаха и немотния. Кой може да намери добродетелна жена, защото тя е много по-ценна от скъпоценни камъни? Сърцето на мъжа й уповава на нея и няма да му липсва печалба. Тя ще му донася добро, а не зло, през всички дни на живота си. Търси вълна и лен и работи с ръцете си това, което й е угодно. Тя е като търговските кораби, донася храната си отдалеч, при това става докато е още тъмно и дава храна на дома си и определената работа на слугините си. Разглежда нива и я купува, от плода на ръцете си съди лозе, опасва кръста си с сила и укрепва мишците си, като схваща, че търгуването й е полезно, светилникът й не угасва през нощта, слага ръцете си на вретеното и държи в ръката си хурката, отваря ръката си за сиромасите, да, простира ръцете си към нуждаещите се, не се бои от снега за дома си, защото всичките й домашни са облечени с двойни дрехи, прави си завивки от дамаска, облеклото й е от висон и мора в плат, мъжът й е известен в портите, когато седи между местните старейшини, тя тъче ленено платно и го продава, и доставя пояси на търговците. Сила и достолепие са облеклото й, и тя гледа весело към бъдещето. Отваря устата си с мъдрост, и законът на езика й е благ. Добре внимава в управлението на дома си, и хляб на ленност не яде. Синовете й стават и я облажават, и мъжът й я хвали, като казва: много дъщери са се държали достойно, но ти надмина всичките. Прелеста е измамлива и красотата е лъх, но жена, която се бои от Господа, тя ще бъде похвалена. Дайте й от плода на ръцете й и делата й нека я хвалят в портите.